скъпи приятели, в днешното видео ще ви покажа с какви такъми ходя на риба, защото много ви хареса последното рибарско видео и се зачудих защо пък да не ви покажа с какви така ми ходя на риба. И скоро ще има и рибарско видео, как ловим огромни пастърви. Добре, първо, естествено, по-важното от ходенето на риба са не такъмите, а въдицата, защото без въдица на риба не върви. Аз на риба ходя обикновено с две въдици, едната е на плувка, ето я вързаната. Ето така изглежда, ето така готина синичка макара. А пък втората въдица, с която ходя, е моята спинангистката. Сега да отвориме. В това готино кълъвче съм я сложил. Така, сега. Сега да я видиме. Ето това е основната част. 1,80 м е. На филстар, много яка въдицата. Малко зелена. Тук виждате, тук има златни елементи. Тук ако се виждат. Много е удобна и много лекичка, което за мен е плюс. В кълъвчето е сега и втория е водач. Ето го. Втората част от въдицата. Ето го, той няма за показване. Пак ето тук има, не знам дали се вижда на камерата, вижте какви малки златни елементи. И това е горе-долу за въдиците, които използвам. Това са. Сега да преминем към по-съществените работи. А именно макарата, защото без макара не може. Така. Ето е макарата на Shimano. Златна е. Затова ви показах онези златни елементи на въдицата, защото шпулата е златна. Ето е шпулата. Ето така се сглобя. Това се затягна от другата страна. И съответно се върти равномерно. Сложил съм си тук с ластиче, а не съм я защипал ето тук. Извиняйте, защото като го защипаш влакното, то леко се отхлабва и като фанеш риба, тя е по-силна и го къса. Ето го, много ме кефи, имам зелено плетено влакно, виждате. Аванса си работи, всичко е наред. Много готина макара на Shimano. За речни места идеално. И там за езера и за язовири. За сладководни водоеми, между другото, е идеална тази макара. Защото няма много влакно. Ето така вижте компактна кутийката. Тук пише там драга на макарата 6 кг и такива други допълнителни работи. И сега да преминем към кутията ми. Сега тази кутия те първа започнах да ловя риба отскоро и затова имам малко примамки. Те се увеличават. Така че гледайте канала за рибарски видеа, защото скоро ще има. И ето така, това са като тия изкуствените примамки. Ето този воблер. Само. Ето го, съм си го сложил тук. Имам три клатушки. Първата е с карабинка, ето тук, така. Първата е
2 грама, тук едва ли ще се види на камерата, защото едва аз го видях. Между другото, тази разцветка много привлича рибите. На тази лично примамка съм хващал много риби. Ето тази примамка е много добра, защото има много, вижте, много е шарена. Идеална за пастърви. Клатушка. 2,7 е теглото. 2 грама и 7 милиграма. Ето е много цветна, много готинка примамка. Ето за моята любима. Идва време за моята любима. Аз я наричам цвят лимон или лайм, защото вижте, някаква зеленичка, оранжевка, много яка. За такива, за изкуствени водоеми язовири е идеално, защото рибите много я харесват там, защото те почти еднаква се свързва с средата. Това са за сега примамките ми. Те ще нараснат. Ето ми го куфара, който е най-важната част, защото в него имам почти всичко. Ето, отваряме го. Гледайте колко много куки има. Ужасно много. Не знам, само веднъж сигурно ще купувам куки. Имаме малки карабинки, които използвам за спининга. Малки за река и платени водоеми. Тези карабинки. Ето, това са вече по-големи шаранджийски. Такива. Много по-големи са тези карабинки. Но те са и за по-големи и тежки примамки. Така. Това тук имам тежест. За плувката, която някоя риба скъса, което е много често. Си ги използвам. Това е горе-долу тук. Това ще го оставим за накрая. През това време пишете в коментарите според вас какво е това писмо. Но това го оставяме за накрая. Тук го оставяме. Още много тежести. Много тежести с това. Това, ако не знаете какво е, тук това главно се лови в него на морето. Аз преди ловях с него, имах голяма хубава тежест да ловя на дъно на морето. Но закачих на дъното и скъса голямата тежест. Изгубихме, в момента си се плава там на дъното, си стои и я заместихме с друга тежест. Това работи, това черно уплътнение. Виждате го. Го фащате с която ви е ръка удобно. Фащате, завъртате тежестта и го мятате. И той естествено си взима. Също това се използва, ако искате да вържете някое друго нещо. Тук си има влакно. Това е второто. Изпаднахме в позиция, че нямахме с какво да ловиме. И намерихме в колата един картон. От тук си взехме корда и на картона си навили с кукичка тежест. Идеално. Просто. С подръчни материали, малка въдичка. Тук такова за разтягане на силикони имаме. За вадене на силикони се използва. Ето с това нещо най-много го вадим. Това е много важно. Именно нож, клещи, тук имаме нож, пила, и там някакви други работи. Сега, имаме за спининга флуорокарбон имаме. Сега ще ви покажа цялата ролка.
Ето го флуорокарбона. Тази ролка. 0,198 е размера на флуорокарбона. И така, имаме и още. Имаме, приятели, гледайте. Влакно. Имаме много яко влаканце. Това също ви помага, като спаднете в ситуация, взимате примерно 10 метра колко е дълбоко, ставате му 20 метра разстояние, 2 метра разстояние, за да може, ако метнете на по-далече, да има и си правите малка въдичка с подръчни материали, която, ако изпаднете в някаква ситуация, ще ви върши работа. Също друго, което много използваме, естествено, знаете, че не е забравяме. Познайте какво. Кепа, разбира се, защото рибите без кеп не може, освен ако са леки на спинингистката въдица, не може да ги извадите така, защото е спинингистка и тази е така по-финна е тази. Ама си удържа, де. Удържа си на големи риби. Единственият ви начин за да се спасите без кеп е или да докарате рибата много до брега, да фанете и да извадите с кепа. Другия вариант е с въйцата на пувка направо, ако е малко е дърпата. Без проблем. Ето го този кеп, който използваме. Той се разпълва, слага се в едно пликче и газкам водорема. Ето го така, това е като цяло. Тук съм си складирал плувчици, малки плувки, които са идеални. Така, макарата ви я показах. Между другото, макарата, ще говорим после за макарата и ще ви я покажа още веднъж и ще ви обясня. А пък, написахте ли в коментарите? Имате последни 3 секунди. 3, 2, 1. Това е рибарски метър. Ето го. Мале, той толкова се е навил. Рибарско метърче. Много добро. Няколко пъти съм верил с него. Даже веднъж фанах и много малко сумче, 25 см. Бе сумче и го върнахме. И така. Сега дойде време да ви обясня за макарата, защото в началото на видеото ви обясних за макарата, но не беше достатъчно. Така. Ето е, между другото се чудвам, гледайте колко е малко и компактна кутийката, фащате си и нямате никакъв проблем. Ето тук. И якото на макарата е, че се върти много плавно и идеално е и се дръжката, нали виждате как е така се мърда. Да се пристигне на повечето спинингистки макари, дръжката се натиска максимално натам. И като видите от другата страна, имате едно такова. То трябва да го завинтите, ама до край. Ето така. Се завинтва и сме готови. И макарата си е много добра. Тук са различните предавки на макарата. Шпулата е златна. Горе тук са се опитали да направят нещо, като двоен аванс едно има. Като за морски дънен риболов.
Всъщност няма, но прилича. Авансовата система е много добра, с 2 лагера и е като цяло идеално. Аз ви казах за какво стои това ластиче. Между другото, на моята въдица, вижте, като видите, карабинката, което това лично мене много ме изнервя. Карабинката не може да мине през първия водач. Което ме принужда всеки път, като приключиме риболова и тръгваме, аз трябва да срежа карабинката, да си я сложа в кутията и да навия цялото влакно без карабинката. И съответно на следващия риболов пак да вържа карабинката и това загубва повечето време. Макарата ви я показах. Скобата е смазана. Много добър звук издава при затваряне. На Шимано още веднъж има макарата с плетено влакно. Само и тук можете да го видите зелен. И ето, така и сте идеално. Кикепа ви го показах и като цяло това са ми главно нещата, които използвам за риба. Аз с лодка не ловя много, но пишете в коментарите дали искате да почнем да ловиме от лодка. Като цяло, това е моето рибарско оборудване. Ако ви е харесало видеото, оставете по един лайк, абонирайте се за канала и напишете коментар. Между другото, скоро ще има една изненада на шорт, така че следете канала и ще видите изненадата. А сега, чао! Ще се видим на язовира, като почнем да ловим риба сега. Това беше за това видео. Чао!